Аз съм Юмицулос и днес ще ви представя 50 лева срещу камбаните. То по-скоро срещу 40 бърнинг ход. Мисля да започваме на втора доминация на левчи и да видим какво ще стане. Добре, започваме. Сега важното е само да навкара в камбаните, а през време може да дава някакви печалби, колко да надържи в играта. Браво, браво, точно за тебе говорих, за печалби говорих. Няма значение дали е губещата сесия или печеливша сесия, аз ще я кача. $20 лева. Добре. Бе, за сега си накачиваме с 20 лева. Чакаме камбаните. Тя... Я да я пробваме на 2,50. Ехе. Ма дай влез в камбаните, да. Мамка ти. Гледай какви хубави камбани дава, обаче не иска да влезе, бе. Напуска вътре в камбаните. Да, добре, ясно. Смъкваме пак на втора доминация на левче, че не изядем. Какви хубави камбани даваше ни да вкара един път, бах ти. Те с камбани. Вкара. Разгеле. Сега ще му остави само с 10 лева ли, ма? Дай камбана. Добре. Не, айди да я. Айди да я. Гледай. Добре, спаси. Спаси. Аз да питам за хората комарджи, може ли докато сме в камбани да ни са падни мейджора? Примерно. Че това ми е много интересно. Не съм се интересувал. Дай камбанка. Паде. Виж, 20 лева ги има. 22. Добре. Видяхме камбаните поне. Връщаме се на депозита. Оп, добре. Добре. Тук няма да ги има 20 лева, ама
Пак, че има нещо. Да, добре. Има ги пак 22 лева, супер. Добре, продължаваме. Много бързо ни вкара втори път у камбаните. Надявам се да се чувам добре, защото съм от телефона. Нали, то се вижда, да, ама... Дай побъцаме ли още малко на 2,50 да видим. Да я пробвам пак. Бате. Реобуст 20 лева, няма никой, враче. Дай ми нещо с реобуст и тъй хубавичко. Гледай, бе. Стига цепите има. 24 още една, бе. Дай да пробваме малко, само малко тук до 30 лева. Интересно ми, ако ни вкара какво е. На 2,50 за мен това е голям залог. Върнали наше 2,50. Добре. Добре. За малко. Не можа да ни вкара. Пак връщаме доминацията на левче. Малко на 2 лева. Код стане. Пробваме на 2 лева, код стане. Да, иде. Май ще приключваме. Като гледам на къде са тръгнали нещата, май приключваме. Да. Не искаше да ни спаси за последна врътка. Това е губеща сесия, но такова е. Благодаря, че гледахте и до скоро.